централните райони и там ще има и места с краткотрайни валежи. Мъглите в западните части от Дунавската равнина ще са трайни и ще се задържат до ранния следобед. И днес ще е топло, през деня в по-голямата част на страната температурите ще са между 13 и 18 градуса. При вечер от запад облаците отново ще започнат да се увеличават. А вашите снимки за прогнозата този път са от скалния феномен каменната сватба, край село Зимзелен. В планините и днес вятърът ще остане опасен. Ураганен е в момента на Мургаш и на Мусола. На връх Мургаш е в пориви над 144 км в час. Иначе облачността на планините днес ще е разкъсана. Повече ще бъдат облаците на Рило-Бърската област и над Странджа. Там са възможни и краткотрайни валежи. През почивните дни ще преобладава облачно време, на места отново ще има и валежи. Температурите постепенно ще се понижават с 1 до 3 градуса на ден. По-чувствително застудяване ще започне в понеделник. Но седмица в началото си вече ще донесе в някои райони и сняг. Температурите вече ще станат зимни. В средата на седмицата рано сутринта вече ще падат до -5, -6 градуса. А какво ще бъде времето през първата половина на месец декември? Ще имаме ли още топли